get low when the whistle go. Абе, Дейвиде, аз ли съм сляп или трябва да ми се падне, като гледам, имам без сети, че ми се падат. А сега ще покажа шанса ми. Абе, виж ми шанса за Epic. 5,88. Искам да ми кажеш къде имам Epic в скапането. Нещо за падане, в скапаните броуари. За падане.